решихме да бъдем по-добри. Продаваме душите си за пари, а тя земята стене от краката ни. Не може да поеме греховете ни и няма кой да сложи края на това. И продължава тази алчна игра. Богатия руши каквото Бог е дал, а бедния плати под купищата кал. Боже, пази да не страдат децата ни. Пази, нечестно е да плащате. Следващите минути изпълнителя на тази песен е тук, Ави Бенеди. Добре дошъл. Добро утро. Гери Петкова ще ни помага с превода. Благодарим и за това, че ти си тук с нас. Всъщност, Ави Бенеди нашумя изключително много покрай двете си дуетни песни с Емилия, а неотдавна представи новия си сингъл. В него той посвещава песента на трагичните природни бедствия, които сполетяха България през тази година. Доста тежка година беше за нас. Защо? Защо го направи това? Because I want to remember the people to not forget what's happened. This is very important. Искам да напомням на хората да не забравят това, което се е случило. And this is an idea also because I'm thankful to Bulgaria in the past, Second World War, to save our Jew, and I am a Jew, and I'm very thankful for that. And this is a little present for me to Bulgaria. Това е неговия приятел подарък за България, която по време на Втората световна война е спасила много евреи. И това е неговият начин да каже благодаря. Само от там ли идва твоята любов към България? From there, arriving your love for Bulgaria. Actually, when I had a girlfriend in Bulgaria also, and when I'm coming here, I saw the mentality, I saw the people, and I start to fall in love in this country. Всъщност, когато той е дошъл за първи път в България, е имал и приятелка българка и това може би го е накарало да започне да се влюбва в нашата страна. За текста искам да поговорим. Ти ли сам ли го написа или някой ти помогна? They wanted to ask you about the text. You wrote yourself or someone else helped you? I wrote the music. It's my music, but I have a very good friend, a close friend, one of the greatest texters, Doni Vasilieva, and I started to get contact with her, and we had an idea to do it, and the project is going to be amazing, and it's very great. Не само музиката е негова, текстът е на неговата много добра приятелка Дони Василева. Тя е авторка на текста на Боже пази и всъщност те още в началото са били сигурни, че тази песен ще има огромен успех. Затрудни ли те езика? Прощавай, затрудни ли те това да говориш на български? Ти разбираш? To speak in Bulgarian. Да пееш на български? To sing in Bulgarian. It was very difficult in the beginning because I speak Russian, but the accent a little bit is different in Russian. Той каза, че в началото му е било доста трудно, въпреки че той говори руски, но ударенията са различни и доста различно. And we tried 7 or 8 times to recording in the studio till it's perfect. Те са опитвали 7-8 пъти да запишат песента в студио, докато не е станало перфектно. Само да уточня за зрителите, че Ави не говори български. И всъщност, според мен, в песента това не си личи. Се справя блестящо, действително и зрителите чуха. I'm saying that you're singing really nicely in Bulgarian. Но сега аз учим на български. Чудесно, започнала вече първите стъпки в нашия език. You're studying Bulgarian. Но за клипа, който току-що приключи, да кажем на нашите зрители, Гери, всъщност твоя идеята, като че ли да вземете точно тези апокалиптични кадри? Не, идеята е на неговият брат Лиор Бабадос, който е режисьор на клипа. И всъщност той решава, че трябва да се използват документални кадри, за да може песента да достигне до повече хора, да ги докосне и да им напомня за това, което се е случило. Парадоксално обаче, че един израелски изпълнител пише и прави такава песен точно за
събитията в България, които ни връхлетяха това лято. Как ще го коментира той? Защо българин до сега не е направил подобно нещо, подобен проект? You comment the fact that no one of the Bulgarian singers didn't do this kind of song. I don't say that no one of Bulgarian will do this. The thing was that the song happened in curiously because I wanted to do after I make two very big hits in Bulgaria with Emilia. I wanted to do another self song because my boss told me you have to do now your own song. Yeah. And I thought, yes, I do pop folk. And in this time in Bulgaria starts these problems. And when I communicate with Doni, she told me I'm not in ideas. They have problem in Bulgaria. And I say what's happened? And then she showed me YouTube and then news. Then I see this disaster. And I say, you know what, stop, let's do a song for Bulgaria. Всъщност неговият отговор е, че не е казано, че никой българин няма да направи такава песен. При него е стечение на обстоятелствата, защото след успеха на двата дуета с Емилия, господин Димитров му е казал, сега е ред ти да направиш самостоятелна песен и всъщност идеята е да създаде една поп-фолк песен, която да е забавна, но комуникирайки с Дони Василева за текста на песента, за музиката, как да бъде всичко, става ясно, той разбира, защото той живее в Австрия, той разбира за наводненията в България. И така се ражда песента за България. Това означава ли, че сега трябва да очакваме от теб забавна, динамична песен в стила на поп-фолк? And now you are going to expect some cheerful song? Yes. I think so, yes. This time, yes. Следващото предизвикателство пред теб с коя друга, може би не българска, но световна звезда, ще направиш дует? You're thinking about other duet with a worldwide singer? Yes. I have many ideas and I have friends with who we're gonna talk already. One of them will be Star. Иштар? Yes. Той в момента има преговори с световно известни звезди, една от които е Иштар, но не иска да говори преди да се случили нещата. Желаем ти успех, благодарим ти изключително, че беше наш гост. Ако ни доведеш следващия път Иштар, също ще сме много удоволни да ви посрещнем. И накрая, твоя кратка реплика на български за нашите зрители. Приятели, обичам вас всички, обичам ви всички, извинявай, и желаем вас успех. Благодарим, Ави Бенеди, тук в студиото на Добро утро България. Благодарим ви, че и днес избрахте нашето предаване.